Община Връх в района. Пръстот се държи от този, който е срещу нас с 1680 метра, а точно на върха му в естествена среда вирее Мурсалския чай. Чули сте предполагам за него? Да. Зад планината, от другата страна остава Триград и Дяволското гърло. Точно където е зъберчето с отвесните скали, ей там в далечината, в ниското, остава пещерата Дяволско гърло. На изток, снежния връх, където се вижда в далечината, това вече е Голям Перлик, най-високия връх на Родопите. А на юг, в тази посока, последните планини, които се виждат, това вече е Гърция. Малко преди самата планина минава границата. Оттам нататък Родопите продължават доста навътре в Гръцко, но вече са много ниски и няма тази красота, която има нашата. На запад, ей там зад малкото тепе, планинската верига, която се простира е Пирин, а малко по-вдясно е Рила, с снега, където е с по-острите върхове. Пещерата входа е така, ако запречите с ръка слънцето, се намира долу на пещерата. И там долу има една къщичка в широкото. Не знам дали ще оцелите. Е там както опустената ливада, като спуснете надолу, в най-тясното място се вижда леко къщичката на Яворинската пещера. Всъщност колата ви е малко по-надолу и оттам до тук качихме тези 670 метра, което означава, че стъпвайки на площадката ще бъдете два пъти по-високо. Долу под вас ще остане ждреловото, което вие дойдохте. Може да слезете, да снимате и когато решите, връщаме обратно надолу. Супер, нали пешал надолу, как? Нали първо скача? Да му питаш. Ми напред, че е честно. Айде да ходим надолу. Айде унива. Ми е много жега тук. Времето е хубаво. Времето поръчка за нас. То трябва сега да има сняг. На нашия инат тук надолу. Представяш ли се? Пред тъпчат то камък. Да, ако не се преглед, че е цялата ръка. Ще направя клипче с Родопски. На какво? На окежа ли? Диви като да развие от това, че това били последни камъни. Трябва ми да правиш една снимка. Така ли? Е там. Това е типична тази черната фърза тук. И татък на село е същото. Минчо. Кажи, Минчо. Като гледам как ти тръгна на планина... Да, бе, аз съм в центъра. Добре, може да потопчета. Нали? Хайде, Стефи! Стефани, ела! Да, аз това с телефона. С телефона ще направя. Тук трябваше да се взема бутушите, брат. Добре. Там се съберат. Къде? Да. Ще направим селфи с камерата. Ще ходим, обаче не.
Ленче. Ама е оттам, по-скоро. Там. Защото не Да стана ли? Не, Седни. Вижте само за домовете, защото гледат поглед и по-далеч. Много благодаря. Так ли бе? Яце. Слагаш се ли? Поръчете. Ела да видим по-немата погледнете вече. Снимка ще ми направиш? Так? Тук да се пуснеш с парашют. Трябва да направят бурни. А, да бе. Я ама снимай. Чакай само да направя. А ти ме си страх ме. Ще бе ме, искам да си съм. Аре, ти да ме. Тук, от близко. Да видиш надолу това. Ако падне. Кое? Кой да ме снимаш? Ще изтръпна. Дайте да ме снимам. Искам да погледнеш първо надолу. Знаеш какво? Това ще е оттам ще да те хване. Добре. Защото оттам... Там, дето спряхме, беше по-хубаво. Тук само дето спряхме. Виждаш се като такова, като мрак. Дай да направя щастливо. Ладе. Не, аз искам долу. Къде долу? Ти сме се снимали. Ме е страх, ме стълпедата се изпусна телефона. Върна ли? Как? Само да не си изтегля телефона. Да не си изтегля телефона. Хайде. Вилс? Дай да направим там си. То на видео, така че после ще го изража като снимка. Е, така. Нямам дрон тук. После Нагоре. трябва да си разменим контактите и ни пратите тя. Е, така ще направим едно Виж прибор. къде ни са това. Предлагаме там на тераса да седне. Яка чуките за вземе си. Ели, гледай. Вред ли си или не? Дали е това да го мина направо? По една пиличка може да говорим. Не, бубе, там на терасата, то вече е така спокойно. Чакай само да дойде покъсно ми, моля те. Аз не мисля, че ще Давиде, ела. Аз ево тук се подпирам и гледам къде на Пречи ме ми да се. О, Е, трепачка. Муче.